И здравейте, днес ще продължим кариерата в епизод номер 5 с нашия Hyundai. Hyundai, напомня. Няма значение. Така, сега аз ви обещах, че ще им да апгрейдвам. Значи, мапа. До къде трябва да идем? До Perform Shop. Там. И така. Тръгваме към Perform Shop. Вижте колко ни е бавна колата. Едва върви. Сега... Тук помня, че имаше едно състезание. О, боже шоп. Почва да бием до него от много близко. Взимаме и парички, за които се пуснах. Така. Ето, пристигнахме. Започваме с това. Аз мисля, че тя са по-яки. Тази част. Ето това. Ще си ги карам комплект. Спойлери, худс. Айде това. Тук и те почваме кяха. Задните фара. О, те определено. Стъклата. Така, не... Чек само така. Така. Така, по-широки, по-големи се едно. Тези. Колкото са, може по-голямо. Рубони, това беше. Тук апгрейднахме до където можехме. Този магазин. И сега чакаме да излезем и да запършим до това DVD, значи имаме да направим DVD. Това по-късно, това са уния звездички, излезна вече, къде е по-различна колата. Но това аз мисля, че няма да спомогна бързината. Сега аз бях отбелязал тук. Сега се запътим там, вижте колко пари изразходвахме. Но нищо. Все пак това за доброто на нашата кариера. Сега доколко ни стигнат парите и там ще апгрейдваме. И ще имаме едно състезание. О, няма никакво голямо. Ще сложим нитро. Така. Ето сега пристигнахме. Тук видях пари. Ето 2200 имаме вече. И тук вече да апгрейдваме всичко. Двигателя. Айде. Aerospeed, AM, HP, нито 502, Aerospeed, айде. Сега ще бъде. Така. И си сигурно. Аз първо искам нито, защото Venom, името на един много велик български ютубър. Ох, нямаме пари за това. Но че е добре това. Трансмисията. За колко пари ли иска? Трансмисията. Айде ще я подигнем. Духа банк. Нямаме пак. Така. Това беше. И до тук. И отиваме да съберем малко парички. Вече ние отвояме това, което ми беше най-важното. Perform Shop. Вижте колата бърза вече. И сега ние се намираме тук.
Кое състезание ще направим? Ай, той спринт. Трябва да го бърнем. Hyundai вече. Hyundai или Honda ли е? Не знам. Вече имате марката. Айде да приемем, че сега Hyundai. Вече Hyundai върви добре. По-бърз е. Не, все пак е той. Тук изпуснах. Все пак е Honda. Honda Clivage, да. Honda е. И така да правим спринта. Миналия спринт срещнах с затруднения при него. Снимах го на 3 пъти. Вече на третия път успях. Да пуснем нитото, да настигнем този състезател. С това форче и го минаваме. Ще нашата японска кола, какво правим. Макар че аз не съм фен на японските коли, но сега избрах тази кола. Защото може би е синя. Говоря лески така да продължаваме напред, но това няма никакво значение. Сега виждате 20% и водим някъде близо вече 2 секунди. Водим втория, да, вече ги направихме официално 2 секунди. Вижте, Хондата вече на 5-та скорост, 125 км. Доста добра Хондата. Вече. И много бързо върви по магистралата и то, аз мисля, то спринт няма ни направи какво знае какви проблеми. Сам да стане някой... О, стопява лиша. Плината ни. Така. Виждате, за сега всичко ни върви като по вода. Или като помети масло. Няма значение. Ето, сега, кое е по-прякия път е въпросът. Този. Хайде. И за малко се блъсна. Аз мисля, че този. Поне на мен така ми изглежда. Сега, тук определено вече е този. 72% добре, то дрифт, спринт много добре го минаваме. Все още не сме усетили съпротива от другите участници в него, но тук следват поредицата на грешки. Тук трябва да запази спокойствие на този завой. Той няма да е труден. Да. Но това е много трудна отсечка, защото много част е пътя. Да видим. Имам преднина пред тях. То голяма. Заваля дъжд в играта. Ох, много опасно. И се струва. Сега тук завой. Намалих да го взема. Трябва да завършим първи. 94%, 95% вече. Не. Тук за малко да се блъсна и завършвам състезанието. Първо място. Готово. С близо 3 секунди пред втория състезател. И така, сега се запътим към следващото. Ето това ще е. Вече на маке в Хондата. Наистина тюнингувахме. Делът епизод, като съберем малко повече пари, защото тюнингуваме останалите части. Защото видяхте, не оставиха. За мен най-важно беше нитото. Така. Това ще последното състезание. И ще спирам клипа. Е, тук сега най-объркващото нещо в играта. Сега аз най-взех грешния завой. Не, взел съм правилното отсечко, но първо мисля да идва там.
тук даже и стрелката ме ориентира. Там имаше състезател, такъв уличен състезател като нас, който искаше състезание. Взел съм грешен път, сега. Къде накара тази стрелка, бе? Не знам, че най-прякия ли път избира, не знам. Така. Аз там се заблях, гледах какво добре беше там. Колко красиво беше. Интересно в тази игра, че постоянно нощ. Мисля, че в Need for Speed Most Wanted и там може да се обикаля, ама там само ден. Пък имляха ни. Нито, сега ще ме пак обърка. Не съм бъркав в никакъв случай. Да, май бърках, но тук може да се влезне. Пари, взема. Чак да го подминаха и тук. Така. Ще взем и втори дубъл на това състезание. Първия път завърших последен, защото се блъснах много гадно в една кола, докато гледах как ме задминават. И се блъснах в една кола. Това ме махна дори от... Махна ме от първата позиция, но и следваше и най-лошо завърших последен, защото ме махна и от втората и от третата. Няма шансове никакви. Ето е тука. Не на така кола беше. Ето това. Който пак му давам. Нищо, има си още една обиколка. То пък какво стои тука? Това пежо не се дава. Вижте колко нито ми дават за драфт, за това, че правихме драк. Това пежо просто ми прецака всичко и този е много гаден. Нищо се, още имаме надежда, има още една обиколка, която се надявам. Тук, ако изпреварим този май си... не стана това, което исках. Нищо. То минава. Следим ви прякия път. Сега, метод на истината е, то мисли вече ще го изпреварим. Где що списам? Не са да, бе. Нищо, задминате. Вече на второ място той. Така, този епизод се оформя по-дълго. Тук това беше класно от моя страна. Подпрях се на колата и избутах. Тук пак малко се блъсна. Така. И сега, тук прякия път минаваме. Пряките пътища са въведени в Need for Speed 3 под Pursuit 1. И до ден днешен ги има. За мен Underground с единичката е по-хубава поредица, но аз смятах, че ще ви е по-интересно да гледате Need for Speed Underground 2. Защото може си джитката изграда както искате. Аз ще има и на друга игра поредица, този път без проблеми завършваме. Имахме малко ядове. Но нищо, ето, ще имаме 200 точки и $300. Пускаме бяло. Така, това беше от мен. Надявам се ви е харесало. Ако ви е харесало, харесайте. Това беше от мен. Чао!